Госпожо Асанж, Джулиан Асанж е един от номинираните за наградата Сахаров, един от финалистите. Какъв знак е това за вас? Изключително силен политически сигнал е, че Европейският парламент е избрал Джулиан за финалист тази година в най-важната награда на Европейския съюз за правата на човека и свободата на мисълта. Джулиан е в затвора Белмарш в Лондон, където е от 11 април 2019 година. Но близо 12 години не е на свобода. От 3 години и половина е в затвора, но загуби свободата си преди 12 години. Да, когато беше арестуван за първи път, няколко дена след като WikiLeaks започна да публикува документите на Държавния департамент на САЩ. Администрацията на Байден продължава дело, заведено от администрацията на Тръмп, което групи за свобода на медиите в цял свят обявиха за огромна заплаха за свободата на пресата в световен мащаб. Не само в Съединените щати, където делото е безпрецедентно, но наистина в цял свят, защото Джулиан не е гражданин на САЩ и публикуваше от Европа информация за военни престъпления, за нарушения на правата на човека и убийства на цивилни във войни. Администрацията на Обама, Съединените щати предприеха ли нещо, докато Обама беше президент? Джулиан беше първоначално разследван при администрацията на Обама, защото публикациите се случиха по нейно време. Но през 2013 година администрацията на Обама заяви, че са решили да не предприемат процесуални действия срещу Джулиан във връзка с публикациите на Челси Манинг, защото стигнаха до две заключения. Първо, Джулиан е публикувал, не е бил хакер. И второ, за да заведат дело срещу WikiLeaks и Джулиан, те ще трябва да изградят обвинение, превръщащо журналистиката в престъпно деяние и администрацията на Обама не е била готова да го направи. Единствената разлика настъпва, когато Тръмп встъпва в длъжност и през 2018 година за първи път е повдигнато обвинение на Джулиан за тези публикации. Казахте, че делото е политически мотивирано. Какво имате предвид? Преди всичко, че в зависимост от това кой обитава Белия дом, Джулиан или го дава под съд или не. Че причината САЩ да заведе дело е заради разкритията на WikiLeaks за войните в Ирак и Афганистан, доказателствата за военни престъпления, изтезания и предавания на затворници. Това са същите публикации, за които днес Джулиан е почетен в Европейския парламент, като един от финалистите за наградата Сахаров и за които е спечелил десетки награди за права на човека и свобода на пресата по цял свят. Разпространяването на истината за престъпленията и корупцията на САЩ е в основата на този процес. Това дело е за информация и журналистика или е дело за конфиденциална информация с гриф секретно? Какво е всъщност? Въпрос на истина е дали обществото има право да чуе истината и дали журналистите, когато получат информация от обществено значение, могат да предават без да бъдат наказвани за това. Касае се за основните принципи на живота в обществено и демократично общество, където когато си свидетел на доказателства за нарушения, да можеш да го разпространиш публично и да се понесе съответната отговорност, вместо виновните за тези нарушения да си отмъщават и да затварят затършет тези, които са ги разкрили. Бихте ли припомнили някои от случаите, изтекли преди 12 години? Разбира се, имаше едно видео, наречено съпътстващо убийство, което показваше убийството на 12 цивилни на улица в Багдад. Видео, показващо визиора на хеликоптера, щатски военен хеликоптер, убиващ хората на земята, включително двама журналисти на Reuters. А когато един микробус се появи в опит да спаси един от критично ранените журналисти, от хеликоптера започват да стрелят по спасителите, убивайки всички в микробуса с изключение на две деца на предната седалка, спасени от баща им,
който с тялото си ги защитава, но са били тежко ранени. Друг пример е как посолството на САЩ в Берлин се намесва в разследването за предаването и стезаването на Халид Ел Масри, немски гражданин, абсолютно невинен. Отвлечен, ако не се бъркам, в Албания, отведен в таен затвор и изтезаван, но в крайна сметка от ЦРУ осъзнават, че са задържали грешния човек, със същото име, но друг човек. Агентите, участващи в изтезаването му, са били разследвани в Германия и е имало политически натиск от страна на САЩ да се прекрати разследването. Сходни случаи има и в Италия и Испания, където е имало намеса в съдебния процес на европейски държави. Това наистина касае основната способност на европейските държави да определят сами своя път, да подведат под отговорност извършителите на престъпления и изтезания над собствените им граждани, което е било възпрепятствано. Има много примери. Халид Ел Масри, например, е имал възможност да използва документите от WikiLeaks, за да спечели делото си в Европейския съд по правата на човека. Халид Ел Масри, for example, the German citizen was eventually able to use the WikiLeaks documents in order to win his case in the European Court of Human Rights. Will Great Britain extradite? Великобритания ще екстрадира ли Асанж? В последния съдебен процес беше взето решение, че той трябва да бъде екстрадиран, нали? И сега това се обжалва. Right. And there is appeal nowadays. Julian is currently appealing the UK court's decision. Джулиан в момента обжалва решението на съда в Обединеното кралство, че може да го екстрадира. Делото, което се води срещу Джулиан, е политически мотивирано и политически по същество, което трябваше още от първия ден да бъде отхвърлено. Amnesty International определя последното решение като пародия на правосъдие. Но настоящото положение е, че Джулиан ще бъде екстрадиран, освен ако не бъде обърнато при обжалването. Джулиан е подал и жалба в Европейския съд по правата на човека. Надявам се, че това ще бъде оборено още в Обединеното кралство, но истината е, че това е политическо дело и администрацията на Байдън трябва да се откаже от него. То е опасно за демокрацията не само в САЩ, но и в Европейския съюз, както и в цял свят. Отправя се послание, че журналистите са открити за критика и можеш да ги вкараш в затвора за публикуване на истината. Светът гледа на това като на нов стандарт. Ново състезание до дъното, където можеш да преследваш пресата. As a new standard, as a new race to the bottom, where you can go after the press. What do you expect from the European institutions? Какво очаквате от европейските институции, включително от Европейския парламент? There are many ways that Има много начини, по които вие като съюзници може да окажете натиск върху администрацията на Байдън да се откаже от делото. Опасенията около него засягат и европейския интерес, защото делото на САЩ срещу Джулиан отправя посланието, че САЩ има юрисдикция върху свободата на медиите в Европейския съюз, че САЩ може да налага своите закони за секретност извън границите си и да заплашва журналисти, публикуващи в Европейския съюз, с затвор до живот, ако на правителството на САЩ не се харесва какво публикуват. А останалата част на света също е насочила поглед към това и може да използва същия принцип. Щом САЩ прилага своите закони по този начин, то и ние също може да прилагаме нашите закони извън нашата територия, за да ограничим словото в Европейския съюз. Това не може да бъде прието. Делото на САЩ срещу Джулиан може да доведе срещу журналистите на Der Spiegel, El País или Le Monde, които публикуват същия материал. Няма разграничаване. По принцип, и заради тази безчовечност и жестокост, която държи Джулиан в затвора вече 3 години и половина, това дело трябва да бъде прекратено. Казахте, че това решение може да засегне и журналистите от конкретните издания, публикували информацията на Асанж. Но усещате ли Джулиан Асанж като жертва и защо той? Why him? Well, Julian is just a test case. Джулиан е просто един пробен случай за създаване на прецедент, който после да бъде използван срещу всеки друг издател. Затова е толкова престъпно преследване, защото е безпрецедентна стъпка да се криминализира журналистическата дейност. Съди Джулиан не като доносник или източник, а като разпространител. Обвинението е за получаване, притежаване и предаване на обществото информация от обществено значение. Няма твърдение да е работил от името на която и да е била държава. Тук престъплението е, че разпространил информация от обществено значение.
any state's behalf or anything like that. The crime here is putting information that is of importance to the public. Foreign newspapers, New York Times, Guardian, вестниците New York Times, Guardian, Le Monde и El Pais излязоха със съвместно изявление в подкрепа на Джулиан Асанж и апел към властите той да бъде освободен. Според вас, как ще се отрази това изявление върху ситуацията в момента? This joint statement will affect the situation now. It's incredibly important and it can't be underestimated how rare it is. Изключително важно е и не може да се подцени колко е рядко тези пет издания да се съберат за изявление и то се случва заради стряскащият ефект, който вече се усеща. Тези издания не публикуват информация, защото поглеждат към делото срещу Джулиан и знаят, че същият принцип може да бъде използван срещу тях. Само политически натиск от пресата, от групите за свобода на пресата, организации за човешки права и от политическата общност в цял свят, особено съюзниците на САЩ, трябва да окажат натиск върху администрацията на Байден и това да се спре. Ако Джулиан Асанж бъде освободен, би ли направил отново същото при подобна ситуация в бъдеще? Как смятате? Джулиан е най-принципният човек, когото познавам. Делото на живота му е да се застъпва за жертвите на нарушени човешки права, за истината. Не мога да говоря от негово име, но знам, че светът през 2022 година е много по-различен от този през 2010 година и че закрилата съществувала през 2010 година се е влошила значително. Както и че сме в опасно положение относно демокрацията, свободата на словото и на пресата. We're in a very dangerous place right now for democracy, for freedom of speech, for freedom of the press. How does he feel in prison? Как се чувства той в затвора? Julian is suffering profoundly. He is in a prison cell. Джулиан страда много тежко. Той е затворен в клетка всеки ден през последните повече от 3 години и половина. Може да вижда децата ни веднъж седмично за час. Децата ни са на 3 и 5 години. Много е трудно, както можете да си представите. Фактът, че това е безсрочно, безкрайно положение за него. Той не излежава при съда, а е в административна мъгла, в затвор с повишена сигурност. Държат се с него, сякаш е престъпник. Но реалността е, че не е в затвора, защото е направил нещо грешно, а защото е свършил всичко редно. Да разпространи информация от обществено значение, включително относно военни престъпления и убийства на цивилни. Information of public importance, including war crimes and the killing of civilians. The first several years he stayed hidden in the embassy. През първите няколко години Джулиан Асанж се криеше в посолството на Еквадор. Как се случи арестът? Как го задържаха? How was he arrested? There was a Interpol arrest warrant and a European arrest warrant. Имаше заповед за задържане на Интерпол и европейска заповед за задържане, издадена в рамките на 48 часа от публикуването в WikiLeaks на документите на Държавния департамент на САЩ. Тогава имаше сведения, че Държавния департамент на САЩ е инструктирал своите партньори да намерят начин да задържат Джулиан. Започнато е досъдебно производство в Швеция, без да са повдигнати обвинения изобщо. Като е бил в състояние на правна неяснота. Не е официално обвинен, защото няма обвинения. Но Швеция не приема да го разпита в Обединеното кралство. Джулиан потърси уверение от Швеция, че няма да бъде екстрадиран към САЩ, а Швеция отказа да го потвърди. 7 години отне на Швеция да разпита Джулиан във връзка с досъдебното производство. Когато го разпитаха, е прекратено производството, след което отново е започнато и прекратено, без да са го разпитвали. Винаги щеше да бъде абсолютно неоснователно, защото нямаше престъпление. Беше начин Джулиан да бъде задържан и да стои в правна мъгла, докато САЩ не повдигне обвинението. Когато САЩ го направи, Швеция прекрати досъдебното производство без обвинения. Специалният докладчик на ООН за изтезанията Нил Смелцер написа книга за делата срещу Джулиан Асанж.
която разглежда ситуацията от 2010 година до момента, като навлиза в подробности за нарушенията. В интерес на истината, работна група на ООН за произволни задържания още през 2015 година потвърждава, че Джулиан е произволно задържан. In a lot of detail about the abuses, and in fact, the UN, the United Nations Working Group on Arbitrary Detention, already in 2015 said that Julian was being arbitrarily detained. Okay, final words. Към финала сме на този разговор. Какво бихте казали, ако бъде екстрадиран? Какво бихте казали на американските власти или на Европа? To the American authorities or to Europe? That it is a catastrophic failure of democracy and of justice. Че е катастрофален провал на демокрацията и справедливостта. Че няма демокрация, ако Джулиан бъде екстрадиран, няма справедливост, ако бъде екстрадиран. Джулиан е изправен пред 175 години за публикуване на доказателства за престъпления на държави срещу цивилни. Джулиан е жертва на политическо преследване, в което САЩ, държавата опитваща се да го екстрадира, е планирала убийството му, както вече бе разкрито. Как е възможно Обединеното кралство изобщо да обмисля да го екстрадира в държава, планирала убийството му? Не си го измислям аз. Има над 30 служители на националната сигурност на САЩ, които са дали сведения, че е имало планове Джулиан да бъде убит по време на администрацията на Тръмп. Никой справедлив съд не би позволил човек да бъде екстрадиран в държава, която е планирала убийството му. Още по-малко издател, обвинен, че се занимава с журналистика. Court should allow the extradition of a person to the country who has plotted his assassination, let alone a publisher who is being accused of doing journalism. You've had many meetings here. Last question. И последен въпрос. Имахте много срещи тук в Европейския парламент в Страсбург. Получихте ли обещания за действия от европейските институции в подкрепа на Асанж? On the field of helping Assange. What I hope will happen now is that the European Parliament that has shown its support for Julian through. Сега се надяваме Европейският парламент, показал подкрепата си за Джулиан, като го прави финалист за наградата Сахаров тази година, европейските институции ще направят стъпка да се присъединят към протестите за освобождаването на Джулиан. Австралийският министър-председател открито заявява, че ще говори с правителството на САЩ за освобождаването на Джулиан. Обединените нации, всяка една група за свобода на пресата и права на човека също. Фактът е, че освобождаването на Джулиан и да се откажат от преследването му, това би затвърдило Европейската харта на основните права. Европейските институции просто трябва да се присъединят към всички основни организации за права на човека и свобода на пресата, да отстоят своята харта на основни права и свободи и да гарантират, че се отстоява свободата на медиите в Европейския съюз. Единственият начин да се отстои е да се настоява за освобождаването на Джулиан. Накрая това дело ще бъде в Европейския съд по правата на човека и ще създаде юриспруденция за обхвата на свободата на пресата в рамките на Европа. Много ви благодаря, госпожо Асанж. Благодаря ви.